прекрасна вечер и честита ви радост. Благодаря. Аз съм Леля на това семейство. Казвам се Милка, от Девен съм. Окей, Милка, разбрах, че сте съпричастна към тази тяхна радост. Бъдете живи и здрави и всичко най-добро ви желая. Ставам правеля вече. Как няма да съм радостна? Естествено, така, разбира се. Хубава вечер от мен. И на вас също, Алекс Дежуров. Мерси. Нека следващата песен звучи много специално още. За кой? Честита 2 години любов, още по толкова, бъди все така обичан, обичам те. Някой казва на някой. 2 години любов, успешно, без караници, без изневерие, всичко е окей. Поздрави за Янчо Марчев и Пачо Селановски с най-мощната кола. Поздрав за моя приятел Томи от Бургас, шефа на мафията, разбира се, за кой Томи става въпрос. Той знае от кой са поздравите. Поздрав за албанеца Колю, Саботин, Маки Капинския, Мимо, Денис, големия Мури и дъвчащица от Беслан, точно така ми е написано. Милеките, че негово изпълнение очаквайте по-късно в честито, а сега Василий Скарас. Δεδομένο δεν είναι οι σεισμοί και οι πλημμύρες, μα και οι διανοίες και οι εθνοσωτήρες.